Номер 5, Джордж, твой ред е да изнесеш презентацията си. Да, благодаря. Ще се опитам да бъда кратък и ясен. Момичета, смърди на риба, тъпушек се вдига. Човек, какви ги лафи то? Не знам, човек, ама почвам да крипвам вече. Смърдиш, ма! Аз не мисля, че съм в някаква зоологическа градина. Тук мирише на риба, на лайна и на недоядена храна. Теб гледам, Джонси! Да, благодаря за вниманието.